Din cauza riscului de extindere a războiului din Iran, țările NATO de pe flancul estic se ajută cum pot cu mijloace militare. Grecia trimite 2 avioane de luptă în Bulgaria și anunță că desfășoară în nordul țării o baterie Patriot care poate apăra cea mai mare parte a Bulgariei. Autoritățile de la Sofia au asigurat că prezența avioanelor militare americane în țară nu are legătură cu operațiunile de luptă. Prim-ministrul a declarat că Bulgaria nu este implicată în conflictul din Orientul Mijlociu și că nu se desfășoară operațiuni militare în spațiul aerian al țării. Între timp, ministrul apărării a subliniat că aeronavele desfășurate nu pot efectua lovituri. 18 февруари тези самолети бяха разположени на летището, т.е. един ден преди встъпване на служебното правителство в работа. По тази причина мога да кажа, че решението на министъра на отбраната е взето по нота от нашите съюзници още преди встъпването в длъжност на служебното правителство и няма отношение към работата, която ние сме свършили след 19 февруари. Първо искам да уточня няколко неща. България не е страна в този конфликт и по никакъв начин не участва в действията на Израел и Съединените щати спрямо Иран. Това, което мога да потвърдя е, че на територията на нашата страна и в нашето въздушно пространство не се предприемат никакви действия, които са свързани с тези акции на САЩ и Израел.